Оскар и синджирчетата бяха на ръба на оцеляването след жестоките сблъсъци с хората на Фахри. Когато нещата в Мадан станаха непоносими, те се скриха в село Узунце, малък оазис, където техният съюзник Аго Адем държеше контрол. Аго, фермер и занаятчия, управляваше селото с желязна дисциплина и помагаше на съпротивата с всичко, което имаше. От коване на оръжия до поправка на стари машини. Оскар заведе Митко в скрития лагер, за да се възстанови след инцидента с фаталния дюнер. Там Митко за пръв път се срещна с синджирчетата, сурова и разнообразна група бойци, всеки със своята история и болка от режима на Фахри. За да го посветят официално в редиците на съпротивата, те му обръснаха главата и му татуираха специален символ. Лего Нинджаго, знак на чест, сила и дисциплина. Само онези, които издържаха на безброй изпитания и показаха безупречно поведение, имаха честта да носят този знак. Междувременно, разгневен от унижението, което мутрите му претърпяха, Фахри обяви открита война на синджирчетата. С масовите си сили той успя да ги прогони от Мадан един по един, преследвайки ги безмилостно до последния човек. Съпротивата беше изолирана и захвърлена сред суровата планинска природа. В лагера на Узунце животът беше труден. Хранителните запаси бързо намаляха и скоро те разчитаха само на пататник, приготвен от Митко по рецептата, научена от неговия наставник Севди, и на последните останали компоти от дюли, които бяха свършваха. Осъзнавайки, че гладът скоро ще ги съсипе, Оскар реши да събере малка група бойци и да направят нощен набег в дома на Добри за картофи. Тайно, под прикритието на нощта, Оскар и няколко от синджирчетата проникнаха в полетата на Добри и започнаха да копаят. Но в един миг тишината беше разбита от яростен женски вик. Съпругата на Добри беше забелязала натрапниците и със съветски АК-40 и четвърти У в ръце започна да стреля безмилостно от прозореца. Куршумите пробиваха нощния въздух и оцелиха няколко от бойците, а Оскар беше тежко ранен, след като се увлече твърде близо до къщата. Това не беше всичко. Възрастната жена, същинска жива легенда, излезе с пистолета в едната си ръка и бастуна в другата, стреляйки с едната ръка в стил гангста, макар и с намалена точност. Въпреки усилията й, тя не успя да улучи нито един от оцелелите, които успяха да се доберат до лагера с тежки наранявания. Но дори и с кръвопролитията, поне донесоха 5 кг картофи и няколко дюли, достатъчни за няколко дни. Синджирчетата трябваше да действат бързо. Без оръжия и с ограничени ресурси, Оскар предложи отчаян план да изпратят Митко да направи набег в мините на Мадан. През деня Митко се промъкна до обекта и със сила, за която другите само можеха да мечтаят, нокаутира няколко работници и успя да открадне цял вагон с необработена руда. Натоварен с над 100 кг метал, той лесно го пренесе до лагера, благодарение на редовните си тренировки. Аго, Адем, използвайки стари познания по химия от учебник за 7-ми клас, успя да преработи рудата и създаде тежки вериги от скрап, намерен в двора му. За Митко той изкова специално оръжие. Масивна верига, с огромен железен чук в края, идеално подхождаща на силата му. Но не всичко вървеше по план. Двама от мутрите на Фахри се бяха промъкнали наблизо и наблюдаваха лагера скрити в храстите. Когато Аго забеляза подозрителната форма на хръста, предупреди синджирчетата, които веднага се втурнаха да преследват натрапниците. Единият успя да избяга и побягна към гората, за да предупреди Фахри, но другият беше заловен и завлечен обратно в лагера. Мутрата, пълен мъж със сурово изражение, отказваше да каже и дума. Но Оскар реши да се справи с ситуацията по своя начин. С превръзки и още полузараснали рани от предната нощ, той извади своя стар, носещ следи от битки колан и започна разпита в стил садомазо, шибайки пленника, докато той започна да плаче от болка. Но дори и с тези мерки мутрата не издаде нищо от плановете на Фахри и разочарованите синджирчета накрая го хвърлиха в кенефа като последна мярка.